Добре дошли сред нашите служители. Знаем, че пътуването в чужбина може да бъде стресиращо. Затова искаме да ти помогнем да го организираш възможно най-добре. Ето какво трябва да знаеш преди заминаването. Какво трябва да вземеш със себе си? Задължително вземи работни обувки с метални носове. Това е основа за твоята безопасност и без тях няма да можеш да започнеш работа. Вземи също облекло, ръкавици за работа, средства за лична хигиена, пост, одеяло, възглавница и съдове. Не забравяйте документите. В процеса на набиране получихте въпросници, декларации, както и медицинско удостоверение. Изпратихме ти също на имейла трудовия договор. Молим те да го разпечаташ и да вземеш със себе си в Германия всички тези документи. В зависимост от проекта, по който ще работиш, координаторът или бригадирът ще вземе оригиналите и ще подпише с теб договора. На каква подкрепа можеш да разчиташ? Бригадирът и координаторът ще те подкрепят през целия процес на наемане. Можеш да разчиташ на тяхната помощ по всички въпроси, свързани с работата и престоя ти в Германия. Задължително информирай координатора за заминаването от мястото на пребиваване и потвърди часа на планираното пристигане на крайната дестинация. Това е много важно, защото само в този случай координаторът или бригадирът ще може да ти осигури настаняване. Изпратихме на твоя имейл редица много важни информации. Номер за контакт с координатора и бригадира, адрес на местоживеене, дата и час на започване на работа и много други. Запознай се с тях преди заминаването. Чудесно! Сега си подготвен за заминаването. На добър път!